При посещението си във Видинско, Цвета Караянчева обяви, че това, което се случва в момента с подкрепата на президента, не е добре за България и пряко обвини държавния глава. Президентът се опитва да участва в метежа. На втори се случи следното. Влиза от президентството, реша през протестиращите, за да може да ги така надъха, влезна в залата, назидателен тон, призоваване за оставки, без да е прочел Конституцията. И всъщност обединители се превръщат в разединител. И призова българските граждани да не застават един срещу друг. Според Караянчева, ако някой иска да влезе във властта, трябва първо да се яви на избори. Ако някои политици от телевизионни екрани, от лайфове по фейса, се опитват да обясняват как са големи борци. Да, фейс е много хубаво на жълтите павета да обясняваш как се бориш срещу една или друга политическа сила. Тези паважни политици се опитват да дават такова. В 61-я ден на протести екоминистърът Емил Димитров сравни ситуацията в страната с състоянието на язовирите у нас. Трябва да предвидя за цялата следваща година какво да правим, а в същото време не знам до кога ще съм министър. Политическата обстановка е както в язовирите в България няколко. Динамична, бързо променяща се, понякога изнервяща. Но все пак аз съм назначен за екоминистър, не за Нострадамус или за врачка. Някой беше казал, че не е достатъчно да обичаш родината, трябва да работиш за нея. В момента е пълно с родолюбци. Хора, които обичат павета, вода, ковчези, камъни. И от толкова родолюбци за мен не остана нищо друго, освен да поработа малко. А лидерът на НФСБ Валери Симеонов коментира сътресенията в държавата така. Обединени българите са непобедими. Това послание е изключително важно и днес, в тези дни на разединение, на противопоставяне, на омраза. Но ние имаме великите страници от своята история, само когато сме били обединени. А председателят на БСП Корнелия Нинова определи днес в Ямбол искането на ДПС президентът Румен Радев също да подаде оставка като абсурд. Нинова заяви, че БСП ще продължи да подкрепя протестите и ще настоява за машинно гласуване.